Здравейте хора и добре дошли в днешното видео на ТД Студио. Сега хора се питате... Чакайте. Сега хора се питате къде ли е Дейвид. Ами хора, сега ще ви обясня преди да започнем с... Чакайте за да си намеря място. Ето тук, брат. Значи хора, сега, нали, както знаете, днес е... Да, хора, утре е 8 март и пожелавам на всички майки да са живи и здрави, да ни се радват още много дълги години. И Тодоров ден също наближава. И аз, нали, съм Теди, имам имен ден, ако пожелайте ми, ако искате. И пожелавам на всички хора, които се казват Теодор, да са живи и здрави и дълги години да са щастливи. И така хора, както казах, Дейвид го няма, защото ние тук с моите родители сме на град Девин. И ето мартените, честита баба Марта, ето вижте, много мартеници имам. И да, в днешното видео Дейвид няма да го има просто, защото, нали, с родителите ми за 8 марта сме дошли на Девин, в едни стаи за гости сме отседнали и ще си прекараме тук добре. Утре хора ще кача в канала едно много интересно видео, пак без Дейвид. Ама неделя ще има с Дейвид видео. И да, така хора. Ами сега, както казах, Дейвид го няма. В днешното видео хора сме тук в Девин и сме до един тук парк. В един парк сме сега в момента. И днеска ще правя обиколка на парка. И накрая на видеото, както разбира се, ще ви покажа целият парк. И сега смятам да започна. Чайте сега. Абонирайте се за още готини видеа и за нашия канал с Дейвид ТД Студио. Много як, ще качвам много интересни видеа. Ето тук от сянката почвам, брат. Защото не ми се зани. Чай сега. Значи смятам да направя една такава обиколка тук. Дано съм някой човек да не ми се смее. Чайте само първо да се уверя дали има някакво... Чакайте. Така хора, започваме. Започваме сега да правим обиколка. Само някой куче. О, здравейте. Родителите са ми тук. Чак да се спъна. Така хора, направихме обиколка на първата част. Ето тук преди е било някакво място. И така хора, сега и тук е малко парк, че няма какво толкова да правя обиколка. Направихме и сега ще ви покажа целият парк. Ма той натам има фитнес, ще ви покажа как тренирам. Също аз съм голям слабак и също не тренирам. Ама ще се опитам. Ще набра 5 лицеви опори. Да, лицеви опори. Сега ще ви покажа парк в град Девин. Значи хора, тук има рекичка, вижте. Една рекичка, в нея има риба, ама то ние там, където сме отседнали, има риба в реката. Време сега да ви покажа парка. Нека да започнем от оная част, брат. Защото много самотно, като Дейвид го няма, брат. Що говоря да, брат? Така. Тук имам една статуя на много слънце, чакайте. Има една статуя на дървено човече, не знам дали се вижда. Ако не се вижда, съжалявам. Има просто слънце. Но ето я. Да,
Да, вижда се. Статуя на дървено човече. Ето тук имаме рекичка. Гледайте. И сега ще мина по едно мостче. Чакайте да ви я покажа. Ето е рекичката, не знам дали се вижда. Би трябвало да се вижда как тече вода. Ще мина по едно мостче. Ето тук мостче. Ето. Минавам. Ето е рекичката. Тече. Тук има пейчици, масички. Хубавко. Фитнеса накрая хора ще го оставим, защото ще се бавим там. Защото докато разбера всички машини хора. Чайте, нека сега да отидем по сянката. Накрая ще отидем хора във фитнеса да тренирам. Защото... тук имаме и статуйка дървена на риба. Една риба, защото в ръката има риба сигурно за това. Тя е построена през 2015. Ето е статуя на рибка. Тук имаме една кръгла пейка. Ето най-нормална. Сега ще ви покажа площадката. Абонирайте се за още готини видеа. Какво да кажа? Какво да кажа? Абонирайте се са. Този път, миналия път не бяхме отключили коментарите, този път ще се опитам. Не знам просто как. Ето е площадката. Ето това е. Гледайте какви яки стълби. Така и сега ще се спусна. Ето тук даже има пейка, може да седнете. Да, има много интересни неща. Ама хора, най-лошото е, че когато хората правят хубави неща, децата да се забавляват, да таковат, и веднага някакви тъпи тинейджери идват тук и драскат пустоти. Чай са. Например, ето тук пише хора, ще говорим. Добре, как мога да ти дойде на ума да го пишеш това? Ето прочетем всички пустоти, къде са писали тия. Значи тук са писали Криси Плосники, това е любов. Така. Да. Тук са нещо в внимание, Рофи са писали, Арчи. И да, писали са всеки пустоти. Не бива така, хора, направете така. Гледайте колко е грозно, всичко е нашарено. И гор по ламарините, гледайте, само са дръскали. Гледайте какво е. Това е някакъв символ на мафията ли е? Какво е това, брат? Добре, това тук ми харесва, пише Вашко жабата. Не знам. Добре, какво не знаеш? Как да ги е срам? И сега ще се спусна по пазалката, брат. Какво да ви кажа? Не знам, що говоря на брат. Готино е. И сега ще се спускам. Лекичко, само да не изпусна телефона, че ще стане странно. Бавничко се спускам. Много е яко, хора. Утре видеото ще е много яко. Ще ходим на една екопътека и ще снимам. Много ще е яко. Като някакъв охолов. Върна ме тока. Тук имаме и лучица, ама аз съм само един. Ако бехме с Дейвид, чехме да се таковаме. И сега отивам да ви покажа и натам. Ама има и рисунки по пода, ама те не са направени от деца и от терпешири. Те са направени от такава важна боя за стените. И кмета ги е направил. Сега ще ви покажа. Значи, тук има едно слънце с едно облаче, не знам дали се вижда. Тук има стълба с две пчелички. Ето, гледайте. Гледайте колко яки рисунки.
Ето тук стълба, сега ще си изкача. Не, направо не мога да се изкачам. Ело е слънцето. Надявам се да сте ги видяли, май трябва да ги видите. Тук па има балон сърчице. Няма да ви го показвам. Това не знам какво е тук, гледайте. Ми да, хора, като изцяло това е. Това е като изцяло парка. Имат на там ни бебешки машини, къде, нали, знаете, пускате стотинка и те се дудят и пеят песничка. Например, като кола, танк, самолет, качва се вътре детето, има кормило, на някой има и камера и пускаш и то е така... Трябва да ги знаете. Сега, хора, отивам да се нацепа на фитнеса, бе. Така, хора, дойдохме до фитнеса. Чакайте да отида на сян. Дойдохме до фитнеса и хора, има някакъв тинейджър с приятелката си и ме е страх да не изям един ляв десен. Защото, хора, брат, бах ти нацепаняка е то. Бах ти гигачата. И ме страх да не изям. И ме страх, като погледна некъде към приятелката му, да не ми отрепа един ляв десен. Е така, ба! Еми да, хора. И спокойно, няма да свършва видеото. Ще правим още обиколка. Или не, той може да си тръгне. Ма не, няма да се тръгне. Той се сваля на приятелката си. Добре, чай са. Гледайте колко е нацепен. Не знам, там се вижда с оранжев дрехи. Чай да не го снимам, че мое пада и взема един ляв десен. Така, ми хора, почваме да правим пак обиколка. Мале, хора, аз ядах един дюнер и ми е много тежко. Не мога да чичам. Ще мина напреко. Аз хора не мога. Еми хора, това е видеото. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, абонирай. Чайте да си поема въздух. Ако е така, абонирайте се. И утре снимаме ново видео. Там на екопътеката много е яка. И там мога да направя една обиколка. Да сте живи и здрави. Абонирайте се. Очаквайте за още готини видеа. И от мен и от Дейвид, който всъщност не е тук, нали? И от негово име. Чао! Чао!